Над 6500 души са безработните в област Враца. Това е близо 11% от жителите, което пък е цели два пъти над средното равнище за страната. Коя категория хора имат най-голям проблем с намирането на препитание? Какви са причините? В кой сектор работодателите най-трудно намират кадри? Отговорите на тези въпроси ще научим сега от Румяна Попова. Руми, здравей! Здравей, Лори! Добър ден на нашите зрители! Всъщност, за да стане ясно какво означава 6500 безработни, че даже и отгоре, нека да спомена факта, че това е горе-долу населението на един средно голям град в Северо-Западна България, например Вършец има такива данни. Сега, безработните в цялата област наистина са много. Ние обаче избрахме да ви покажем две общини. Едната с ниво по-ниско от средното за страната и едната с ниво наистина по-високо, където всеки пети е безработен. Госпожо Андреева, кажете ни, за община Враца и община Криводол, какви са данните към настоящия момент за нивото на безработицата? Равнището на безработица към 30 ноември миналата година за дирекция Бюро по труда Враца, която обслужва общините Враца и Криводол, е 6,07%, като за сравнение за страната е 5,53% към онзи момент. Като за община Криводол равнището на безработица е над 20%, докато за община Враца то е около 4%, което е пък по-ниско от това за страната. Каква е тенденцията напоследък? Равнището на безработица към онзи момент 30 ноември е намаляло с 0,09 пункт, което обаче е незначително, тъй като в началото на всяка година потока от ново регистрирани безработни лица се увеличава. В същото време работодателите подават заявки за свободни работни места, така че в следващите месеци не се очакват значителни промени в равнището на безработица за региона на Бюро по труда Враца. В кои отрасли намират най-трудно работници? Защото казваме, да, много безработни, но има и много работодатели, които безславно търсят работници. Да, да, наистина има едно такова противоречие. От една страна работодателите имат нужда от кадри във всички сектори, като за 23-та година те са най-вече в сектора машиностроение и металургия, и това са професиите заварчик, строгар, оператор на машини с цифрово програмно управление. Тоест по-тежък труд. Точно така. В хотелиерството и ресторантьорството всички професии. В сектор строителство всички професии. В сектора на производството облекло шивач, оператор на машини в шевно производство. Така че в тези сфери към момента са работодателите изпитват най-голяма необходимост от кадри. Така това не е случайно, защото точно за тези професии липсват обучени кадри с необходимите опит и квалификация. Тези, които имат тази квалификация, опит, хора са вече в предпенсионна възраст. Голяма част от тях са трудоустроени, което пък им пречи да упражняват тези професии. Това не е добър комплимент за образованието ни. Добре, нека да питаме тогава в кои категории хора е най-високо нивото на безработицата. При нас регистрираните безработни, мога да ви го кажа по образователен признак и по признак възраст. Добре, нека да е така. Да, по отношение на възрастта, така при нас над 30%, всъщност това е най-високият дял на регистрираните безработни, и за двете общини, Враца и Криводол, това е над 30%, като само мога да кажа... Да, само мога да кажа, че към 30 ноември броят на регистрираните безработни в дирекция Бюро по труда Враца е 1751 лица, като от тях 30% са хора с на възраст над 50 години.
Това е така, защото младите хора са по-гъвкави, те са по-мобилни, по-лесно си намират работа, защото притежават и знания, и квалификации, и образование, които пък така се търсят от работодателите. Слава Богу! И слава Богу, точно така. По другия признак образование, за двете общини положението е различно. Така лицата... По възраст, да, по образование. Да. Лицата, които са регистрирани при нас, са равен дял почти, така около 40% с тези със средно образование и тези, които са с основно и по-ниско образование. Значи и на вас ви трябват вишисти, така ли правилно да ви разбирам? Добре, ето тук, такава е ситуацията в двете общини. Враца, която е под средното ниво безработица за страната, и Криводол, където безработицата е много-много по-висока, над 20%, както разбрахте. Същевременно обаче има и общини, в които, забележете, цифрата надскача 30%. Ментирам и за това включване. Беше ни необходимо като пример за това как изглежда картината в някои, наистина някои населени места на страната. Тя не е така.